Здравейте, аз съм Дани Хекс и ето това е втори епизод на GTA 5. Та сега ще изпълнявам втората мисия. Ето тук ни е, ето ни е колата. Виждате, много готина кола има Франклин. Hold. Значи държиме това копче, пускаме това за радиото. Аз съм спрял радиото, за да се чува повече звука от играта. Кът сцените ще ги скипвам, за да може в един клип да минавам, да става кратък клипът към 12 минутки и да минавам по 3 мисии. Затова ще скипвам кът сцените, тъй като те са доста дълги. Слизаме тук. И сега, ето го, Симеон. So good. Така, сега ще отида ето с тази прекрасна кола ето тук. Аре, ламаре. Газ. Да, доста готина. Е, кошар. Доста яка количка. О, мустанг. Да, GTA 5 е доста реална игра. Препоръчвам на всеки, който има възможност да си я закупи, защото е много хубава игра. И Rockstar така са направили, че по всяко едно време, когато играеш, дори да си я превъртял 1000 пъти, пак е интересна играта. Поне на мен ми прави това впечатление. Аз казах в един от клиповете, че съм я превъртал 2 пъти и ето сега съм подобрал малко от историята и им е доста интересна играта. Спираме тук. О, Амар. Добре, няма проблем. Много е тежко. Много е трудно, аз го атаковах веднага. Остаха ми. Вау! Какво ме гледаш, бе? Ей! What the fuck? Фу! Извинявам се, хора. What the fuck? Вече знам какво се прави. Бум. Motherfucker. Опа. Hey, what's up, homie? You alright? No, wait, away from me! For example, agents! Oh, yeah, you don't. Get your bitch ass on, drunk ass nigga. Бързо да лама ядка. Кой ме гледаш? Джон Сина си тръгна. Та по-натам ще има един челендж с един приятел. Поне за нас двамата ще бъде доста интересно. Няма да казвам с какво е, защото така няма да стане толкова интересно. Та доколкото знам историята, сега тук ще трябва да претърсиме гаражите и ето в този гараж има бронирана жилетка. Яваме, така ли беше? Да, ето я. Си я вземем, да не става друг фейл за тази мисия. И сега отиваме в голямия гараж. Там най-вероятно е да е там моторът.
Па. ain't this about a bitch? И тук Ain't no не е motherfucking bike in here, мотор. man. No shit, nigga. Hola, amigos. Hola, S.A. Oh, we saw you trying to creep up in here, man. Yeah, you saw this motherfucker? Oh, shit. Oh, shit. Вау, Vamos. доста реално. Come on down, everybody. Come on down. Nigga, I would've just got my Пистолет! Man, stop being a pussy nigga and rap at me. Елби. Така, елате ви сега. Ти на него ли бе? Абе, Find your bitch ass some cover. еле бе. Оу. Shit. Ще се целя повече към хедшотите. Не, много съм точно. Оу! Man, yo, motherfucker. Бум! We got to move. I keep cover over there by Бум! Follow me. Let's get through this. Аз съм зад колата. Get out, fool. There's the fool over Я пати. up there. Shoot that О, nigga. Bust his там ass. горе. Check that door. They trying to fast though. Мънига. Gangsters out here. They got their whole hood with them. Опа, колата. They trying to Умирам. Край хора. Бързо. Добре, си взех броня, иначе... Опа, леле, какво направих, видяхте ли? Разбих ги двамата с един куршум. You still breathing on me? Yeah, barely, homie. Shit, we gotta get the fuck away from this shit. Man, we only came here. Така, Take the bike and meet me at the car wash round the way. още тук ще си взема мотора, брат. Нига, умирай. Пистолетите да вземем, паричките. И просто сме. Go to the car wash. Добре. Няма проблем. О, да, ако някой не знае, във въздухът колата се контролира с L. Вау, колело! Доста трудно е да се кара мотор в GTA. ATV също е трудно. Виждате нещо, графиката бъгва. Свиркам си, има сватба. Карам в насрещното. На зигзаг. Бум. Дрифт. Бум. Манига. Ламър вече е тук. Man, I can't Това няма да believe го you скипвам. for a while, bro. You're a psychopath. You done finally fucking lost. Nigga, that's that Apache blood in me, homie. Yes, it was Lucky dog to that. be a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, bitch sitting cheap asshole. Nigga, when we ain't going to neither, nigga, I'm gonna keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. You fucking tell him, you fucking moron. Ето е колата ни. И Mission Paste. Това добре. В момента само... Да, той е автосейф включен. Качваме се тук и се запътваме към следващата мисия, която пак е на Симеон. Доколкото се спомням, трябваше да влезнем отпред, защото отзад е затворено. Да. You don't like me because you think that I'm an Arab. Коречи. Excuse me. That boy.
I am his man. Това май е Девин. По-натам ще се запознаем с него. Сега трябва да отидем go to the house. Да отидем в някаква къща. Тази мисия не си я спомням. What? Вау, как се разминах. Това не съм го правил отдавна. Та... Така. Като превъртя играта, ще ви покажа как да намерите дух в GTI, къде има самолет, който е изгорял и къде има подводница. Трябва да превъртя играта, за да ми се отключат тези неща. Тук мисля, че ще скочим сега. Да. И тук. Лек скок. Оп. Прескачаме. Леко. Вайме пистолета и сега градинар умира. Манига. Сега от тук се влизаше. Ето тук по колата. Оп. Преди ми беше много трудно да мина тази мисия. Браво на Джимми. О, тук не трябва да влизаме. Retrieve the car, откраднете колата. Thank you, coach. You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. Вау, има някакво дело. Леко бе. Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. Уау, ето го и Майкъл! Опа, малко се завъртя. Майкъл, здрасти! Как се казваш? Вече отключихме Майкъл във вторият епизод. Супер готин. Минавам тази Минавам тази мисия и мисията, където е с въпросителен знак на Франклин, и приключвам клипът. Или... Не, ето тази мисия е достатъчна за клипа. Да е става много дълъг. Защото все пак целта ми е да минавам колкото се може повече мисии за 10-11 минутки, а клипът вече се е 12 минути, даже 15. И ще стане много дълъг. Значи трябва да влезем от тук през прозореца. Газ. Бум! Вау! Значи виж какво правим. Ева, брат. Бум! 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 Бум!
Бум. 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 Ей, буклук. Оа, ти ще ме би? Ли, бе? You recognize this car? Huh? Не. Исках да го удара с вратата, но без искам да го скипна. Complications. Така. Еми, хора, това ще бъде този клип. Ще се видим в следващия клип и чао!